Техномаркет представя новата автоматична кафемашина Крупс Нескафе Dolce Gusto Genio S Plus, с която можеш да приготвиш разнообразие от топли и студени кафе шедьоври, с възможност за избор на различна степен на температура, функция Espresso Boost и система за високо налягане до 15 бара. Вземи на промоционална цена с 5 кутии кафе капсули. Поръчай сега от мобилното ни приложение, сайт или магазин с доставка за 24 часа. Услугата важи за София, Пловдив и Варна. От Техномаркет.